Утре стартира предизборната кампания за предстоящите избори. Как ще се привличат нови гласоподаватели? Какви са приоритетите на партиите и възможностите за бъдещото управление на страната? Днес питаме политиците. От парламента ще чуем Елисавета Белобрадова от Да, България и Павела Митова от Има такъв народ. Но преди това започваме с Деян Николов от Възраждане, който е вече в студиото при мен. Здравейте, господин Николов. Здравейте, добро утро. Поредни предсрочни парламентарни избори. С какви идеи, с какви политики, с какви стратегии тръгва Възраждане в тази кампания предстояща? Ние сме много последователни по отношение на нашите политики. Бих казал дори предвидими, от гледна точка, че ние искаме едно много простичко нещо. България да стане независима държава и благоденстваща най-вече, което значи да започнем да развиваме различните сектори, които са изоставащи, е меко казано, в вече повече от 20-30 години. Така че за нас, както казах, на първо място независимост най-вече в политиката, защото има прекалено много задкулисие и зависимости. Оттам нататък това, което най-касае хората до голяма степен, бих казал, че здравеопазване, образование, енергетика, особено последно време, предвид ситуацията и това, което се случва последните години, както и доходите на хората, малкия бизнес, средния бизнес, жизнения стандарт на хората, икономиката, която трябва да тръгне, да се развива, за да можем да имаме и достатъчно средства в бюджета за социални плащания и други политики в тази посока. За всичко това, което изборихте, обаче трябва стабилно управление и мнозинство. Как ще се постигне то в следващия 51-и парламент? Не съм особен оптимист конкретно за 51-я парламент, защото вече това е кой? Седмият опит и нещата все още, за съжаление, не са стигнали до върховата точка, откъдето според мен ще тръгне наистина някаква реална промяна. Все още тече процеса на разлагане на старата политическа система, която дълги години наблюдавахме. Тече, както виждате, разпад в много от политическите сили за добро или за лошо. Съответно, следващият парламент ще бъде всъщност най-вероятно най-фрагментирания, който някога сме имали. Това очакват и политолозите, това казват анализаторите. Което прави съставянето на правителство, може би почти невъзможно, освен ако не влезем в някаква ситуация, в която множество партии на ръба на оцеляването или влизането в парламента ще решат да, ще израза грубо, усребрят политическата си подкрепа и да участват в едно правителство като за последно, което може пък да ни доведе до апогея на цялата ситуация и всъщност след това да се консолидира някъде другаде вод от такива партии, които ще изпаднат, защото едно безпринципно правителство, то може да изкара може би година или две, както и видяхме. Ама ние свикнахме само по няколко месеца да имаме така правителство, е, да, господин Николов. И сега хората отстрани си казват, ние колко пъти ги подреждаме, те толкова пъти не могат да се разберат до кога така. Да, защото в момента, в който някой сформира правителство, понеже го правят на безпринципна основа, обикновено разправите са за позициите, постовете и министерствата, съответно няма ясна представа за какви политики и какво ще подобряват. Това, което се случва, е, че рейтинга им започва много бързо да пада и те оцеляват в рамките на горе-долу 6 до 12 месеца. Затова, вижте, имаме нужда от много повече чест и достоинство и морал в българската политика. И това би бил моя съвет към българските избиратели. Нека не толерираме, когато някой в българската политика излезе и най-нагло излъжи своите избиратели. А, господин Николов, 70% от гражданите не излизат да гласуват вече. Да, и точно това е причината. Защото апатията идва от разочарованието. Не е въпроса дали сме били на избори 5-6-7 пъти, сигурно и това влияе, но най-основното е, че политиците не си държат на думата. Когато един човек те излъжи един път, втори път, трети път, ти съответно спираш да му вярваш и си казваш, аз повече няма да ходя да гласувам. И как ще връщаме доверието в избирателния процес? Спазваме си думата. Това, което говорим, това вършим. Това е толкова е просто. И в този ред на мисли Възраждане всъщност е една от политическите сили, които сме най-последователни. Тук оставам на страна кой какви разбирания има, леви, десни, идеология, политика и прочее. Въпрос на базови ценности и принципи, когато кажеш нещо, да го изпълняваш и да го следваш. Така че
този пример, който даваме, в крайна сметка, аз смятам, че е позитивен като цяло за политическата ситуация. Вие от Възраждане как смятате да подобрявате резултата си на следващите, на тези, които предстоят избори? С точно с това, което казах. Последователни действия и спазване на обещанията, които сме дали и на думата, която сме дали. Без безпринципни коалиции, без да сядаме в скута на някой, без да оправдаваме някакво правителство. То без коалиция, господин Николов, няма да се случат нещата. Ще видим, това времето ще покаже. Аз мисля, Смятате, че някоя партия може да получи толкова много гласове, че да управлява самостоятелно ли? Когато ситуацията в държавата е толкова трудна и напрегната, в един момент може нещата да ескалират до такава степен, че може да се окаже, че ще се появи такава партия. Избирателите да се активизират в такава посока, така ли? Зависи какво се случва, вижте, защото ако си спомняте преди няколко години по време на COVID, динамиката на обществените процеси беше много по-различна, защото имахме събитие, което накара хората да се раздвижат и да се заинтересуват от обществения процес. По същия начин в момента имаме две войни сравнително близо до нас, едната в Украйна, едната Израел, Близкия изток, общо взето там става все по-горещо. Там напрежението се покачва, да. Да, така че ако в един момент имаме някаква реална заплаха, може да им се наложи на българските избиратели да бъдат по-активни политически и обществено. Те пак ще бъдат разочаровани от системата, обаче ще бъдат притиснати от обстоятелства, от заплахи и от проблеми, които грузят страната ни. И тогава може да се пренаредят пластовете сериозно. С кои партии, господин Николов, имате общи приоритети? И с кои партии може да си партнирате? Сега, тук ние разговаряме, можем да разговаряме общо взето с почти всички. От гледна точка да видим къде са политиките и къде са пресечните точки. Това, което назад във времето сме наблюдали, по определени сектори има препокриване по определени политики. Но не всичко е на всяка цена. Защото, както казах, да влезеш в партньорство с някой, който ще те излъже, просто не е устойчива система. Така че от тази гледна точка ние сме доста предпазливи. Обикновено това, което се случва, е, че когато ние поставим на масата нашите приоритети, се оказва, че по-голямата част от другите партии нямат такива приоритети и те са свързани с това, което казах. Къде основно се разминавате? Кажете. Ами, вижте, примерно, ние искаме да насочим вниманието към вътрешните политически, икономически проблеми на страната. Докато, примерно, в последното, предпоследното Народно събрание посоката като цяло беше прекалено много навън. В 49-то Народно събрание, аз тогава бях народен представител, в продължение на 8-10 месеца ние занимавахме общо с геополитика. И тук пак казвам, без значение кой какви разбирания има, въпросът е, че Народното събрание се занимаваше почти цяла година с геополитика, докато ние имахме тогава проблеми с инфлацията, икономиката, най-различни. Ние продължаваме да имаме проблеми с инфлацията. Продължаваме, те цените вече станаха по-високи и ще останат там, където са. Така, имаме че проблеми и с доходите. Имаме проблеми с доходите. Сега доходите трябва да настигнат инфлацията, която повиши цените. Да, така е. Но въпросът е, че фокусът не беше върху важните проблеми за българските граждани. Ама ние непрекъснато говорим за това, господин Николов, как дневния ред на политиците се различава от дневния ред на обществото. Хората имат проблеми, които сякаш политиците не забелязват. Да, аз бих казал, че ние доста до голяма степен така, поне се опитваме да препокриваме интересите на обществото и най-вече на нашите избиратели. Но тук какви са приоритети на една политическа сила зависи от това как тя придобива своето влияние, като какво имам предвид. Когато ти разчиташ единствено и само на твоите избиратели, ти си задължен да ги чуваш и да ги слушаш, защото на следващите избори те ще ти дадат ясен знак, че не са доволни от теб. Ако обаче си зависим от било то чужди посолства, било то олигарси, бизнесмени, сенчест бизнес и прочее, тогава ти, съответно, влизайки в Народното събрание, защитаваш техните интереси и приоритет за теб са техните интереси. Това се случва под повърхността. Можете ли да се стиснете ръцете с някоя от партиите за общо управление? Към момента по-скоро бих казал не, защото не виждаме такава партия, с която да можем на национално ниво да управляваме. Това, което според мен трябва да се случи, е Възраждане първо да стане първа политическа сила, което как не е възможно толкова. Това? Ми вече не изглежда чак толкова невъзможно. Реално ние в момента сме втора политическа сила. След разпада на ДПС, след продължаващото. Но видяхте, че имате изпад в гласовете и покрай предишните избори появата на величие, които отнеха от вашите гласове. Сега поправете ме, ако греша. Вероятно.
вероятно е било така, които бързо показаха истинското си лице и най-вероятно няма да бъдат част от следващия парламент. Нали, такива клонинги на Възраждане, назад във времето видяхме достатъчно много, които целят да отнемат от нашите гласове, на моменти го правят, след това хората виждат, че всъщност това е било някаква имитация. Това, което обаче в момента се случва, ДПС се разпадна, ППДБ общо взето продължават да имат проблеми и да се бавно да се разлагат, така да се израза. Ние седим всъщност като най-стабилната партия в момента, до някаква степен може би с ГЕРБ, макар че и те имат някакви различия. Така че Възраждане всъщност е една от най-стабилните политически сили в момента в българския парламент. Но и вие чертаете червени линии, господин Николов. Ето казвате, почти с нито една партия не може да се стиснем ръцете за бъдещо управление. Да, защото те са зависими. Не може, когато, да кажем, приемаме закона само за предучилищното... Само вие ли сте независими? За съжаление го казвам, че само ние сме независими. По това, което аз съм видял, лично, което съм видял в Народното събрание, мога да кажа, че за съжаление само ние сме независими. И веднага ви давам пример. Приемането на закона за училищното предучилищното образование, когато то се случваше, посолствата звъняха на политическите сексуална ориентация. Без значение. Въпросът е, че това не е в общата рамка, която се задава от Запада. И посолствата започнаха да звънят на политическите лидери по време на заседанието. Искаха се почивки, за да бъдат водят разговори. Ами то се вижда. Пък и в Народното събрание се знаят достатъчно много неща. Господин Николов, как ще се управлява държавата след тези избори? Защото чухме и това, което каза Бойко Борисов. Ако ние нямаме 80 депутата в следващия парламент, отново отиваме на избори. Ами те няма да имат 80 депутата. Моето очакване е, че ще са пак около 60 и няколко. Така че най-вероятно това значи, че отиваме на избори. Но аз не мисля, че Борисов е човека, от който зависи дали ще има правителство или не. В ГЕРБ има силни зависимости от Певски и от ДПС. Така че по-скоро от Певски зависи. Според зависи той какъв резултат ще има и дали ще има конфигурация, в която той може да сформира правителство. Това ще зависи дали ще успеем. В момента реално в българската политика, ако трябва директно да си кажем нещата как седят, всеки трябва да се определи дали е готов да се продаде и да влезе в едно безпринципно правителство около новото начало, което да се сформира, или ще бъде опозиция и ще се бори срещу това. Това са горе-долу двата варианта в краткосрочен план. Вие колко депутата очаквате да имате в 51-то Народно събрание, защото господин Цончо Ганев беше в гост в Деня от ОНР и всъщност той отбеляза как във възходящ ред сте тръгнали Възраждане, но сега в 50-я парламент само един депутат повече. Да, ако това може да бъде укоримо, че прекалено малко сме повишили резултата си. Вижте, в крайна сметка българските избиратели ще решат. Аз очаквам резултата ни да бъде по-висок от спрямо последните избори, на които да, в абсолютна стойност имаше спад на гласовете, но това е нормално предвид, че избирателната активност беше много по-ниска, с около 400 000 души, а ние сме от партиите, които взимат сравнително голям брой от тази периферия, колебаещи се дали да гласуват или не, т.е. на нас не се отразява повече. Сега очаквам да се борим за първото място, което и винаги сме правили. Очакваме да видим дали ще може и това да се случи, но един финален въпрос. Да ни кажете, вчера бяхте в Народното събрание да изразите и имахте някаква позиция за това, че има злоупотреби с паметника на Съветската армия. Какви са тези злоупотреби? Ще сигнализирате икономическа полиция, доколкото разбрах. Кога? Икономическа полиция сигнализирали сме вече вчера, като оттам нататък се надявам и прокуратурата след проверката на икономическа полиция да се активизира. В крайна сметка това, което се случва, е, че вече 10 месеца там, както знаете, има ограда и скеле. Доста грозно, оставяме на страна, че е грозно. За скелето се оказва, че плащаме по 36 000 лева на месец наем, при положение, че... За да стои това скеле там, което ние установихме след запитвания до Софийската областна управа и в същия момент взехме оферти, включително от същата фирма, колко пари струва това скеле и се оказа, че те го дават под наем за 5600 лева, а монтажа и демонтажа струват 7000. А защо се заплаща толкова много?
Това е нашия въпрос. Защо 10 месеца седи скелето и ние плащаме кой по 30... Кой трябва да реши какво ще стане с паметника на Съветската армия и така да приключим? Софийската областна управа в момента са тези, които но могат да кажат. Но вие казвате, че и те не знаят какво се случва. Ами те са сключили договорите. Да, не знаят, защото в момента трябва да тече реставрация на фигурите, защото той не би следвало да беше унищожен паметника, а беше демонтиран за реставрация по официалните данни, така че очакваме реставрацията и възстановяването му. Благодаря ви много, господин Николов, за този разговор.